Здравейте! Здравейте! Сега сте в моя канал и игра с моята най-добра приятелка. В Не, една рандом игра. всъщност не сме само на твоя канал, а ще го посна и на канала, дет направих само за нас двете. Да, така че, да. Отиваме сега, тук е на масичка някаква. Чакай и не знам какво се прави, да видим. Ой, Стопът 10 секунди, мисля, че. да, 10. Чакай. Окей, много си близо. Стоп! Стопна го на 11. Аз не знам. 89%, браво. Ти колко имаш? Сега почвам. Стопът, какво 10 секунди? Да, 10. Да видим дали Евдара ще се справи по-добре от мен. Аз съм май по-добре. Не, ти спря на 11 секунди. Ау! Да, Евдара, браво. Благодаря. И да си поговорим за юзернейма ти. Мога да те ударя с мат. Ау! Сигурно е за Robux, ама... О, Готово. наравно сме. 94. Равно сме. О, равни сме, да видим дали Евдара ще спре по-добре от мен. Пак. Сигурно ще се То справи. ще спрем на 100%, какъв е смисъла? Не знам. Рандом играе, казвам ти. Yes! Аз съм повече. Да. Не, Не, мисля, че си остава. ние сме равни. Мисля, че си остава. Трябва да направим нещо по-добре от предишното ни. Да видим. После Евдара избира рандом игра. 6-7! 6-7! 6-7, 6-7, 6-7. Манията. Сега внимавайте вируса. Пазете се. 7. Внимавайте, защото можете да видите някакви луди пияници по улицата, кръщят 6-7. Или млади хора. Биме. Тук ме би. Вече ме би. Още 2% ти остават. Да, още мъничко ми беше останало. Оп, бихте! Yes. Биме, браво. Добра игра сега. Чакай. Айде сега на друга рандом игра, искаш ли? Не, трябва да продължим, това ще е странно. Може също да е рандом игри. Изчакай, дай пак да се върнем. Изчакай малко. И здравейте! Ние ще играем рандом Roblox игри. Ще изберем. Айде. Рандом Roblox игри. Сега ще влезем в една нова. И започваме. Сега сме в една нова игра. В игра рандом, която не сме играли. Рандом игра, дет не сме играли. Както виждате, сме на ден 0. Игнорирайте, че ни липсват ушите на аватара. Това е много гадно и не ни харесва. Много плешиви изглеждаме. Така да. Най-вече ти е удара и аз. Не ми отива така. Аз и без това нямам глава. Аз и без това дори нямам глава, за да... Дай, някъде да влезам. Айде тук, чакай. Това е за трима. Излез, cancel. Къде си? Ето ме тук. Ето тук да влезам. За 2. Айде. Да видим тази рандом игра. Не знам. Ще оценяваме по критерии. Графики, там още не знам какво и да. От 1 до 10. Колко ни хареса? Искам да ви кажа, значи има супер много хора, дето са играли 99 Nights in the Forest.
Извиняваме се, че не я играем, просто защото аз съм я играла, ще е малко, според мен, малко И аз. тъпо да съм я... Аз съм я Да. играла, И ще е да ви малко тъпо. казваме. Да, ще е малко Да, тъпо да нали? играем игра, дето сме пробвали вече и знаем като механиките. Дори съм си правила Да. AFK Base, където фармих до 99 дни и после умрях от глад, разбира се. Но... Може някой път, ако искате, може да направим, ама сега решихме така да имаме рандом игри. А Да. другия път, ако искате, пишете да играем и да видим колко ще оцелем двете. Да. Това видео трябва да събере колко лайка според тебе, за да играем 99 Nights in the Forest. Ами, много трябва 1000. 1000 лайка? За един малък Айде канал, който 100. едва има няколко сабскрайбъра. Не ми се Добре, вярва. айде 100. Да го направим като 10. Не съм имала никога не съм имала Аз съм 10. имала 22, аз имам 22 харесвания. Значи дай да го на видео. направим 50. На 30. 30, На 50, да, на 50. 50. 50. Окей, 50 значи лайка. Да, айде на Кол? 50. Никола, искаш ли доматена супа? Ами, Чисто добре. нова, мисля, че дай да прочета кога му е свършен, кога е изтекла срока. 2019, перфектно, може да я ядеш. Да, дай ми я малко да се Айде, нахраня. заповядай. Rabbit Food. Добре, значи, ако има някакъв търговец като в 99 Nights in the Forest, сигурно ще иска някакъв Rabbit Food, като някакъв заешки крак. Какво ли прави с тия заешки крака? Никой няма знае. Дай да ти помогна, дай да и те ти Трябва там и да на тебе събираме храна. храна. Трябва да събираме храна. Взех. Провери ли срока на годност на зайка? Без да иска го изядох. Сурово. И се отрових. Много съм тъпа. Трябва да го изпичаш първоначално. Да, забравих. Ой, огън. Добре. Защото не може, щом не може Ела да виж. Елдара, къде си? на диета. Аз ще съм на диета и ще ям само Къде си, моркови. Елдара? Къде си? Идвам. И ще щяка Ела. да ям едно морковче. Много сме Айде, взимай. плешиви. Много сме Кое? плешиви. Много плешиви изглеждаме. Еми, да, много е гадно. Айде, ела, дай. Да ти вълк. покажа нещо. Вълк. Има вълк. Има вълци. Едва на ден е... Night is about to fall. Окей. Айде, мисля, че имаме достатъчно храна. Още един морков. Добре, айде. Аз Виж, ела. Аз съм вегетарианец, ще ям само моркови като някакъв заек. Something is lurking at you in the Гледай го. darkness. Чакай. Това е като някаква странна игра като на 99 Да, Nights in the ела, дай Forest. да виж. Тук. Дай да насторна Изток. всичко. Трябва да апгрейдваме като огъня. Виж. Ой. А защо ме кара натам да отида? Имам една стрелка. Не я Крипи ли? следва и това е сигурно оня странния, дет ни гледа през нощта в леглото ти как спиш, не няма. Да, Това няма. някак те хипнотизира, нещо прави, хипнотизира те. Едва първи ден е. Едва Хора. първи ден е и имаме страшен прогрес. Николчето Да. не сме се представили как се казваме. Аз съм Елдара, това е Никол. Аз съм Никол. Да. И днес ще играем рандом игри в Roblox. Добре да направихме началото. Да. И после ще ги оценяваме. Тази игра сега аз не харесвам много такива игри. Защо? Не, Според че мен не, че са страшни, просто малко са скучени. много са интересни според мен. Ами, да според се мен не, поседим защото повече от 100 дена, ако оцелееш, то всеки ден трябва някакви дървета, да ходиш там, да Да сечеш трейдър. дървета. The Native Trader. Много ми харесва, че можеш всъщност да седиш като дървета при огъня, защото Да, обикновено... много е яко. Да, в 99 Nights in the Forest не ти дава, защото просто Да, много казва, е гадно така. Това е плюс, де.
Това е много яко. Плюс. Да, това е плюс. Айде, взимам си едно краче. Перфектно. Какво ще ми дадеш? Map Note, Old Lamp или Big Bag? Big Bag, Аз си Wolfskin, аз си взех голяма турба. Окей, значи трябва да убия няколко вълка за Wolfskin. Окей, това са повече от един вълк. Много вълци има тук, супер. Да, и на мен ми направи турба така някаква по-голяма, защото и аз вече... Трябва, нали има крачета, вземи си един от крачетата, ето тук, виж. Кое краче, бе? От тия. Вземи си ги дай на ония тип, дете те чака е там, Native Trader. И види дали можеш да си вземеш голямо такова. Голямо, щях да кажа голяма тиква. Скин, може скин. Айде! Yes, имам голяма! Ой, трябва да си... Ние сме ден 2, вече имам голям сак. Имам голям сак и хубава, като хубав армор. Айде, събираме дърво. Изпечено ли е? Някой е умрял и си е забравил шапката. Иц. Сега да взимаме много повече дървета. Имам 15 ти. Аз нямам нищо. Аз си направи... Не, голяма турба. Колко можеш да побираш? Ти колко можеш? Имам 15, побирам. И аз... Малко ме е страх, не знам. Що де? Страх ме е да не ме атакуват вълците. Аз трябва да убия тук трябва да поддържам огъня. Много малко имаме. Спокойно, аз съм се натоварила с Не, никак малко всъщност. Давай. Спокойно. Готи. Да, но все пак... Ето, виж, на 81%. И аз имам още. Втори ден е. И виж, аз вече имам армор. Яко. А то защитават ли те от нещо? Да знам, защитаваме. Ще ям моркови по пътя. Перфектно, самотен вълк. Аре са, дай ми кожата си, дай ми кожата, дай ми кожата си, дай ми я. Моля, лайкнете видеото, за ми даде кожата вълка. Отдръпни го. Не ми даде. Моля ти си, не умирай. Лайкнете, моля ви се, за да успеем поне... Не, те не лайкнаха за това. Не дадоха лайка. Мали, трябва ми фенер. Трябва да се намерим фенерчета скоро. Да, скоро ще се малко храна. Да оцелеем. Чакай. 99 от 100. Отивам до туалетната, изчакай малко. Да ме хлебай. Отивам до туалетната на уединение. Добре, значи не казвайте на Николчето, ама вече не съм вегетарианец и ще ям голяма паржола. Окей, върнах се. Да. Изпиках се и се изаках на едно зайче. Добре, и аз трябва да свърша една работа. Не казвайте, не удара, но аз имам тайни. Какви тайни, бе? Чухте. Аз се чукам, айде. Имаш ли дърво? Ние си имаме, тук си разполагаме с дърво. Не го. Защо? Тя вече са пораснали. Да, някои всичките ги сечем за един ден, то на какво ще правим на петия ден? Саплинги. Нали затова ти пуска саплинги? Виж ги тия. Те се съдят. Да, това е най-якото. Чакай аз да се съдя тук няколко. Дай да засъдим близо до огъня. Да, близо до огъня. Train is about to depart, find them in the wilderness. Аз го скипнах. Окей, аз го скипнах. Трябва да намерим този мистериозен влак, защото казва играта, че има яки неща в него.
Аз отивам да съка дърва. Добре. Ти търси влака, но Дърси, ти дърси, търси аз. търси. Аз ще вземам дърва. Мале, много е яка тази игра, защото вълците и да ти му се доближат до носа, няма да ме подуши. Бях толкова близо до един вълк и въобще нищо не ми направи. Намерих, Никола, още супа. Намерих още супа. Тази се развали, тази е изтекал срока 1994. Перфект. Аз ще я изям, защото ти вече изяда една супа. Да, но и без това трябва да се сваря нещо да ям чаги. Аз не съм яла тая нощ. Мале, колко неща има така. Аз ставам богата, защото ти направиш нещо, само се чеш дърва, аз ставам богата тук. Да, някой трябва да поддържа огъня. Ай, трябва да го поддържам още. Къде има най-малките дървичета? Намерих лака. Ето го влака. Намери влака? Да. Къде е? Тук близо до огънята. Добре, дай да спринтна до огъня, защото ти намерих лампа. Ей, Никола, намерих лампа. Къде си? Ето ме. Хело! Здравей, вълк! Дай ми кожа, дай ми кожа, дай ми кожа, дай ми кожа, дай ми кожа. Огънят ни не е добре. Как не е добре? Не ми даде кожа. Трябва да сечем още, а то вече залязва ли? Какво? Защо не си взе лампата? Аз я взех тук, някъде я пуснах. Ето тук аз тя държа буквално. Вземи, натисни еквип. Еквип. Стор ли? Моля? Стор ли? Не, еквип. Ето я. Да. Сега можем да я използваме през нощта. Да, но аз няма да се хабя, казвам ти. Сега за този третия ден няма да го хабя. По-скоро бих я изхабила поне за 6 или 7. Значи запалт фул. Трябват ми още дървета, Никол. Според мен ми трябват още дървета заседени при огъня. Тук, нали, съм ти дала, ето тук има чакай. Да, трябва да събираме скип. Не ми идват. Още ден 3 не ни идвайте. Трябва това видео. Значи не мисля, че това видео ще като играем рандъм игри, ще като да играем 99 Nights in the Wild West. Хора, моля ви, харесайте, защото тук сега от третия ден ни атакуват някакви хора. Ще ни атакуват. Да, лайкнете, за да имаме късмет, защото знам, че не лайкнахте миналия път, защото не получих вълцката кожа. Да, вие предадохте удара. Предадохте нас, понеже не лайкнахте, вече не съм вегетарианец и убивам животни, за да ям. Така ли? Да, вече не съм вегетарианец. Аз съм чудовище. Ще те изям. Ай. Вижте, имаме дървчета. Всъщност не идват. Да, интересно, нали ни дадоха там някакъв трейлър. Да, ето, виж, ела на таблото, ела. Да, какво на таблото? Виж, тук, нали, първо са някакви такива зомбита. Въобще не са ни атакували. Отивам да вземам дървчета. Ай, трябва да ям, чакай. Чакай първо да си...
тази зима е по-лесната О, вече. значи тази вечер получих съобщение, че тази вечер ще... Аз Да, ще и спасявам аз. някакъв човек или ще го убивам, не знам. Трябва ни още храна. Нямаме храна вече. Как? Колко храна изяде? Имаше супер 30. много. Ето, реванширам се. Кой е това? Револвър, булет. Okay. Тъй. Ети мишто. Не, има още храна. Ама само две меса. Много малко. Окей. Вземи храна. Аз Аз имам дъвчета. има храна при огъня, толкова много изпечена. Така ли? Да. Аз само отвън. Гледам просто и аз отвън ям само която е. Но намерих една къща. Да, и аз намерих една мелница, която се върти. Какво е това? Това пуйка ли е? Що е толкова дебела? Ме гони, пуйката ме гони, пуйката ме гони, Никол. Къде си? Пуйката ме гони, аз не знам къде съм. Пуйката спря ме гони. Пуйката Не. спря ме гони. Това е много лошо, че не знаеш къде си. Спокойно, ще се върна. Някак. Върни се до залез слънце. То ще ни нападат, няма как да не се върна. Всъщност, Иначе ще умрем на четвъртия дей. Иначе. Класно. Какво е това? Какво е това? Намерих някакъв магазин в нищото, окей? What the heck? Има още пуйки. О, не. What the heck? Пуйката ме гони. Не ме гони. Обърках се. Вие, хора, не ме виждате какво прави, но виждате Елдара какво прави. Не. Влака си отива. Не, има мечки пуйки ме преследват. Не, влака си отива. Аз тук просто взимам дървета, слагам си ги и толкова. Много е лесно, така. Айде да приключва. Да ни убиват и че ми писа в тази игра вече. Защо? Не знам. Не обичам тая 99 дена. Мразя тази игра. Ой! Окей, аз идвам. Атаката ли е сега? Аз взех още домата на супа и идвам. И пуйка ме гони. Идвай Не ме по-бързо, гони. моля ти се, че ме притесняваш вече. Идвам. Спокойно, само дано някаква пуйка да не ме следва до там. Пуйка. Да, пуйка! Пуйка ме преследваше. They're the bad guys. The bad guys. Лошите момчета. Къде са тия лошите момчета? Значи има... Ето го, той е Елена. Елена? Това не е Елен. Не мисля, че е Елен. Не изглежда като Елен. Има хора. Добре, че си взех пушка. Докато ме гонаха пуйките, взех си пушка. Има някой, дет ме атакуваше отзад. Убих единия. Нямам убихме го. Хайде, убихме ги. Само двама ли бяха? Сега ще ги изхвърлим. Явно само двама. Да, само двама. Може би има още. Не мисля, че само двама. Имаме злато, виж. Оставям я в машината, мисля, че там трябва да се сложи. Не мисля, че... Не мисля, че няма други. Има сигурно. Не, няма, защото ако имаше, щеше да ни вреди на огъня. Ама няма. Само двама ли бяха? Толкова малко? Да, аз мисля, явно. че ще ни атакува цяла банда, бе. Аз имам добра брадва, иначе. Глей колко дърво! Може ли да ми крафнеш, така да кажа? Не мога, вземаш само една. Мали, глей колко... Ама откъде от този влака вълшебния влак с пуйката ли? Да, от него. Не беше всъщност от влака, беше като от...
За първи път толкова ни е добър огъня. Да, ние го сложихме на макс. Разбра ли? На Макс? Да, вече е на макс. Целият мап е uncovered. Такова да се каже. Няма повече храна, обявявам. Как няма? Кога изяде цялата храна, Никол? Дебела! Ти имаш някакви много странни дрехи. Виж, аз съм нормална. Това моето се нарича одежда и ми предпазва от вълци и пуйки. Браво на твоите одежди, ама мен и без това мен не ме атакуват. Да, ама мене понеже... благодаря за пуканките. Не. Значи, ти нищо не правиш цял ден, просто ни ядеш цялата храна, цял ден седиш около огъня, нищо не правиш. Правя, виж, сега ти нося дърво. Само се чеш дървета и ядеш цялата храна. Аз си намирам одежда, ме предпазват от пуйки. Цял ден яде и ни кори дървата за камината. Ето, защото си толкова дебела и ти трябва толкова храна, за да сечеш дървета, ти намери още една супа. А сега ти нося храна. И аз ти нося храна. Ей, храна. Понеже си толкова дебела, ти намерих още една доматена супа, дето се е развалила в 681. What the heck? Аз не съм толкова стара. Не, аз казвам, че се е развалила тогава супата. Не е Ето виж колко храна има. Уй, трябва да си взема. Аз цялам да събирам още яки неща. Аз трябва да събирам още храна. Аз може да умра от глад, ама ти няма да умираш от глад. Ти намерих ти одежда. Изчакай. Ама нямаме храна. Пуйки. Къде си ти? Аз да ти помагам. Къде си? Ето ти одежда. Дори не го правиш правилно, изчакай. Ето, убихме ти. Къде ми е одеждата сега? Оставих ти я. Чакай да я вия. Ако не си я намериш, не е мой проблем. Имаме дърво в камината. Дърво в камината ли има? Не го режи. Виж. Чакай, не го режи, искам да видя. Нямам дреха. Къде? Тук е дрехата. Имаме дърво в камината да го режи. Ами, режи го. Ще падне цялото дърво в камината. Значи има дърво в камината. Що не си изяла супата, дето се е развалила в 681, а? Що не си я изяла? Защото, нали ти искаш да ядеш? Аз да ти изям всичко ли тук, нали ти искаш да ядеш? Добре, аз ще ям, защото аз съм много гладна от ходене навсякъде цял ден и каране с тебе, че ядеш цялата храна. Ето чакай сега, за малко ще... Чакай. Това ме гони! Некакъв ме гони, некакъв ме гони. Оле, мале, то прескача всичко. Никол, връщам се в огъня. Лампа трябваше да ме пази от това, защо ме гони? Ста по-близък. То сега отключихме. Светлина! Елена! Защото сме на светлина и е най-накрая ден. Изчезна. И всъщност намерих едно много яко място, където имаш супер яки неща в него, така че... Ама Елена почна да ме гони, затова не можах да го видя, ама сега ще го видя. Некъв
Отивам да взема също дърва и да отида да търся неща Скоро и ще храна. трябва да почнем да правим неща, Не знам какво правим, О, някакви хайде неща. по-бързо да ни убият. Писа ми с тая игра. Писа ми То, играта. Моля ви, хора, харесайте за моите страдания да спрат. Моля. Ай, вълкът ме гони. Вълк ме гони. Вълка ме гони. Никол, огъня Да. ни ще изгасне, трябва да му даваме дървета. Ой, Ма то не ой, има да. охли дървета, защото вали, сега ще ни по-бързо ще е това. Трябва да намеря бързо дървета. Спокойно, намерих едно гигантско аки по пътя и го взех в турбата си, така че като е съвсем много фатален огъна, можем да направим това. Виж, А той вече... Откъде го намери? ами имаше един труп върху това аки, предполагам, че е умрял от миризмата на Елена, дето се излякал от това аки. Но значи, ако стане много фатално, имаме едно гигантско аки да сложим на огъня. Ама не бе, О, аз ще го взема. Не, аз го Дай. взех. Аз го взех. И не, ти всичко взимаш. Не го хаби. Не го хаби. Не го хабя, това е лайно, няма нищо да му стане. Ще му стане, ще се намокри и няма да действа. Добре, добре. То нещото, като се намокне, ще изсъхне после. Да, и няма да действа, точка. Не, като ти съхне, What the heck, виж, Елдара, едното дърво е буквално, виж. На пейката. няма да е в на пейката, е пейката. пораснал. Чакай, ще засадя ново дърво вътре в камината. Защо? Защото трябва да е хубаво. Няма Ето, да е засадих хубаво. 2 дървета. Засадих 2 дървета в камината. Трябва да почнем да засаждаме всичките дървета вътре, за да може да, когато нещо стане много фатално, да ги Да. режем дърветата в огъня направо. Да, виж, че аз засадих вече 2 дървета. Но като вали, можем да слагаме всичкото дърво в машината, за да строим неща, защото сега това е мокро, няма да стане. Ой. It's about to fall. Okay. Аре, сега горяк съм. Хамали! Благодаря ти, Боже, гледай колко дърво! Та всичко дърво отива в машината, защото ти без това за нищо няма да стане, докато не изсъхне. След като вали, т.е. за 2 дни ще съхне. След като свърча вали, така че... Да удрям ли дърва, да взимам ли дърва? Ами да, слагай ги в машината. Трябва да... Също... Оп! Изчакай, имам неща тук. Освен лайното, имам подкова и някакъв барел. Взимам си лайното. Как ги слагам? Ами просто взимаш нещото и го докосваш до това, ето се автоматично се слага вътре и се смила. Нямаме повече, трябва да се... О, хайде по-бързо свършвай тая игра. Докато Моля ви, хора, абонирайте се и за двата канала, за Кикилове не това. Имаме друг канал, нов е. Плант. Да, новия канал. Да, за новия ти канал. Той се казва The Bestie Channel, BG. Да. И се абонирайте за Нини Про. Тоест, канал, Моя може канал. би гледате. Да, може би гледате на този канал. Something bad is going to happen at the campfire tonight. The Native Trader, окей. Но не забравяйте да се абонирате и за Нелдар канала също.
Какъв е някакъв негър, нали? Елдара, кажи си канала. Твоя отделно. Моя. Кики Ловинг. Да, Кики Ловинг. Абонирайте си за него и да. Значи сега мисията ми е да намеря вълци, да ги убия и да намеря кожа от вълк. Ето вълк. Ами, искам кожа от него. Трябва ми. Ай, те са годница. Те са 3. Влез в огъня. Не знам. То ни влиза в... Не, накарай, изгори го в камината. Да, аз това правя. И се изгори. Изгори? Не се. Не. Довела съм ти го, ела близо. Бързо, бързо. Съжалявам, Никола, има пуйки наоколо, ще се бия сигурно с тях. Още един вълк, аз ще си убия. Ти, моля, аз не мога. Аз Не съм яла. умирам. Къде ти е месото? Защо имаш само заешко месо? Вълкът току-що ми пусна само Нямаме заешко месо. храни. Нямаме храна. Нямаме храна отново. Кога успя пак да изядеш храната? Нямахме много храна, това искам да ти кажа. Също. И то скоро сигурно ще дойде вечерта. Трябва да се бием, така че... Моля те, къде има зайче, зайче, байче? Ето. Спокойно, Много аз лесно. нося храна от вълци. И ти нося добра брадва, виж. Нося ти хубава брадва. Чисто нова от... Сега съм Икеа. да убия зайка. Намерих чисто нова брадва от Икея, етия. Купих нова Чакай, ще се от взема с Икеа. удоволствие. Дръж ето тия. Това ти е новата брадва от Икеа, дет намерих в нищото на нищото. И изядох единствената ни храна от мене. Ох. Имам храна тук спокойно. Значи, игнорирай, че Защото има съм... барели вътре в храната, окей. Събрах ги за машината. И тия дървета ми пречат. Не ти пречат, много добре си седят. Виж колко са позиционирани добре. Ето, не мога да скача нагоре. Мога ли да Качих се! Елдара, качих се. да, и аз мога да скача така. You will be attacked. Guard your campfire. Добре, господин. Седни. Моля ви, харесайте видеото. Ако Да решим победим. 10 дей, много ще се зарадваме с Елдара. И ако имаме... 99. Тая игра е твърде лесна. Да, 99 и аз ще се гръмна, поне часове ще играем тая игра. Лесна е, ама е скучна. They're the bad guys approaching the campfire. Добре, не ме интересува, да ти кажа. Значи, аз Убих едно зайче. имам нож и пушка. Чакай. Нямам. Аз умирам от Убих глад. единия. Пуснаха. Това ли бяха пак, защото то пусна злато. Да. Значи само двама. Тая игра е много лесна. Ще стигнем до 99-ти ден. За нищо. Хора, харесате видеото, много е дълго иначе. Да. Дано YouTube да го позволи. Да, но видеото стана супер дълго, така че... Май тук да свършваме, май. Просто това е последния път. Моля, само за това. Харесайте, само за това да има втора част на 99 Nights in the Wild West, защото стана много... 30 лайка искаме за втора част. Да, само това искаме да лайкнете. Само за това, моля. И сега от нас, може би чао, не знам. Елдара, искаш ли вече да свършваме? Ами, да. Много дълго става. Добре, и чао, хора. Чао. Абонирайте се за канала ни на Елдара Кикиловин. Тук Моя ни в това description. Ще го сложим, така че можете да се абонирате, ще сложим линка и така.
Да, и искаме 30 лайка, за да направим втора част. Което може би ще е утре, защото сме свободни. Да, но не се знае. Да. И искаме само да кажем, абонирайте се и харесайте видеото и пишете коментар. Забравихме, тази игра да е оценим от 1 до 10. Чакай. Аз А, мисля, че 10... Не, всъщност мисля, че 9 от 10. Яка е играта, ама е много лесна. да. Но мисля, Аз че е мисля, лесна, защото просто не сме избягвали всичко живо. мисля 10 от 8. Защото малко играта, да, лесна е. Как И 10 от 8? Или 8 да, от 10? 8 от 10. Не 10 от 8. Да, и много лесно, като можеш да си засаждаш тук дървета в истинската. Ой, той ни се е загасил огъня. А в истинската не може и е по-трудно. И да, добре, чао! Чао!